Изморен си, татко. Да спрем тук. Париж е само на няколко часа. Париж ще си бъде там и сутринта. Аз мога да яздя цяла нощ, но ако ти искаш да почиваш... Двамата с сина ми искаме да пренощуваме. Идваме отдалеч. За Париж ли пътувате, господине? Ще молим краля за Гаскония. Новите данъци са непосилни. Така е. Държавата ни пропада. Приятно ми е, Мишел Фурние. И на мен, Александър Д'Артаньян. Провери конюшните. Кардиналът ни изпива кръвта. При стария крал не беше така. Той служеше на народа. Казвам се Атос, кралски мускетар. Бихте ли извадили парите и бижутата от джобовете си? Ела тук! Чувал бях, че мускетарите са хора на честа. Изглежда не съм разбрал. Това ли не ти харесва? Аз още не съм започнал. Не можах да ги спра. Татко! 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 Атос! Атос! Българската национална телевизия представя Том Бърк, Сантяго Кабрера, Питър Капалди, Хауърд Чарлз, Александра Даулинг, Райан Гейдж, Камла Кери, Мейми Макой, Люк Паскуалино и Хюго Спир в серийния филм Мускетарите. Сценарист Ейдриан Ходжис с герой от романа на Александър Дюма.
Режисьор Тоби Хейнс. Париж, 1630 година. Не може да бъде. Ти мамиш. Какво става? С Дижан си говорим за човешката почтеност. Приятелят ти беше скрил карта в ръкава си. Това е клевета. Кажи му, Атос. Не ме замесви. Ако го застреля, ще бъде убийство. Един москитер по-малко. Много важно. Верни думи от червен страж. Има само един начин да решим спора. Дуел между благородници, като се спазват строго правилата на честа. Добре. Що ме за честен дуел, съгласен съм. Доверие. Това харесвам му хората. Но защо да се бие честно, ако мога да загубя? Нападението над невъоръжен противник е против принципите на рицарството. Не е зле. Ангард. Какво стана с закона? Нямам време. Дютревил ми вика. Портос. Още не съм свикнал. Къде е Арамис? Нали не е толкова глупав? Това Намушкаха ме при обсадата на Монтобан през 21-а. А това От мускитарския бал на Ил Дюре през 22-а. горкият Арамис. А тази
от твоите ногти в Люксембургската градина от онзи ден. Арман ще се прибере скоро. Той не те обича колкото мен. Да, но плаща за всичко това. Не дей така. Господи, той подрани. Не дей оттам. Ще те види. Откъде да изляза тогава? Прозореца. Не знаеш ли колко е високо? Не, така няма да стане. Ще кажа на кардинала, че съм тук. По работа. Точно в спалнята ми. Видяла си плъх и си изпищяла. Минавал съм отдолу и съм дотичал да помогна. Готово. Ако ме обичаш, ще скочиш. Шпагата ми. Дай ми шпагата. Моля те, тръгвай. Пистолета ми. Арман! Колко се радвам, че те виждам. Тук е хладничко, скъпа. Така ли? На мен ми е топло. Ела тук, любов моя. Не мога да остана дълго. Държавни дела. Изобщо не те виждам напоследък. Сигурно намираш и други начини да се забавляваш. Предпочитам да се забавлявам с теб. А защо не е Адел? Да си помислим, защото е любовница на най-могъщия човек във Франция. Господа, аз се обичам. Не е ли обичаш или се блазниш да крадеш от кардинала? Вие тримата. При мен. Веднага. Изглежда сърдит. Получих оплакване, че сте се дуелирали с червените стражи на кардинала. Вярно ли? Нека помислим. Не, защото е незаконно. Не мога да ви защитавам пред кардинала, ако продължавате да се биете с хората му. Капитан Корней и ескадронът му са изчезнали. Открийте къде са. Нали ги изпратихте в Шартрьоз? Да. Вчера трябваше да се върнат. Но нямам вест. Какво е правил там? Трябваше да занесе поверителна поща на важна среща в манастира. Беше по работа на краля. Само това мога да кажа. Тръгвайте за Шартрьоз. Разберете какво става. Двайсет су за леглото. Ако сте двама, по 10. Бохи, въшки. Не, благодаря, само легло. Къщата ми е много чиста, господин. Д'Артаньян. Вечерята отделно. Вода. Отделно.
Сапун? Не казвай, сетих се. Но ползването на общата кърпа е безплатно. Стрелбата винаги кара мъжа да се чувства жив. Но с птиците не е така. Те се раждат, за да се стреля по тях, както зайците и поетите. Пускай. Добър изстрел, Ваше Величество. Ставам ли за мускетар, Дютревил? Хората ми са професионални войници, Ваше Величество. Опитайте с ласкателство. Тук така е прието. Винаги съм казвал и ще казвам истината на Ваше Величество. Затова ви харесвам, Дютревил. Тези хора ми правят празни комплименти. Приятно е да имаш честен човек в двора. Какво обичате, кардинале? Обезпокоително често започнаха да идват оплаквания, Ваше Величество. Москитарите вилнеят, грабят и убиват. Има някаква грешка. Негодниците не са мускетари. Не вярвам на нито дума от това. Не съм виждала толкова верни на закона мъже. Съветвам ви да направим разследване. Необходимо ли е? Знам, че обичате капитан Дютревил, но един велик крал трябва да бъде справедлив. Не може да имате фаворити. С изключение на вас. Напоследък някой да е дезертирал, да е изчезвал. За някой мускетар да не се знае нищо. Не. Виждате ли, кардинале? Аз се грижа за репутацията на краля. Тези мъже носят кралска униформа. Много добре. Ще направим разследване. Вие ще му съдействате, Дютревил. Пускай. Цяла нощ е чакал Корней и хората му, но те не дошли. Не може всички мускетари да изчезнат изведнъж. Казали се на абата да очаква пратеник от Испания. Дютревил не спомена за испански пратеник. Няма значение. И той не е дошъл. Корне е добър войник, щом той е изчезнал. Това не е случайно. Искам най-добрата стая. Ако има бълхи, ще те бием с камшик. Пригответе ми вана. И водата да е чиста. Не искам да се къпе в помията на друг. Чистата вода се плаща допълнително, госпожо. За хавлия дори не питайте. На мен ли говорите? Само ако се казвате госпожо. Простете, миледи. Ще дам урок на този простак. Прибери го или ще ти пръсна главата. Ти не си благородник. Това жили. Обикновен пиян негодник. Мендоса, прибери си сабята. Ще се разберем след закуска. В 8 ще бъда на двора. Тази вечер си много красива, Адел. Арман, изморен си. Пак ли те боли глава? Главата ми направо ще се пръсне. Кралят е като капризно дете. В областите има неподчинени. Хазната е почти празна, а аз съм длъжен да прекарвам половината си време сред недисциплинираните мускетари.
Съсипваш здравето си заради Франция. А москетарите съсипват Франция. Неуправляема маса в сърцето на държавата. Мразиш ги толкова много, защото не са под твоята власт ли? Всичко е под моя власт. Търсиш ли нещо? Имаш нужда от урок по учтивост. Съблечи се. Виждам, че се чувстваш по-добре. Нямам доверие на никого в двора. Заобиколен съм от лъжци и глупаци. Но на теб винаги мога да разчитам. Какво има? Какво те тревожи? Предпочитам да не говоря за това. По-добре да гледам теб и за малко да забравя. От какво е това? Мъжът, когато обичах, се опита да ме убие. Само кажи и ще го убия аз. Някой ден може и да ти кажа. Ти си го убил. Хванете го! Ето го там. Хванете го! Убиец! Дръжте го! Спрете го! Спрете го! Давам ти 5 ливри за една целувка. Свърши работа. Ах ти, мръснико! Само да ме докоснеш, ще те разпоря като риба. Извинете ме, госпожице. Госпожо, Госпожо. Няма да ви притеснявам повече. добре ли сте?
как мога да стигна до гарнизона на мускетарите? Защо питате? Трябва да свърша нещо заради баща си. Наистина изглеждате зле. Къде съм? Къщата на съпруга ми. Не мога да остана тук. Имам среща с мускетаря Атос. Познавам го. Приятели ли сте? Не точно. Едва ходите. Това си е моя работа. Ще ми кажете ли къде се намира гарнизона на мускетарите или не? Не сте във форма да се биете, ако имате такива намерения. Имам 3 братя. Познавам този поглед на мъжките очи. Моето уважение, но не е ваша работа. Когато паднахте в краката ми, стана моя работа. Вие сте красива жена, свикнали сте. Трябваше да те оставя на улицата. Моите извинения. Не винаги съм толкова груб. Може ли да научи името на моята спасителка? Бонасио. Констанс Бонасио. Атос уби баща ми, Констанс. Трябва да застана срещу него. Казвам се Д'Артанян. Не мисли лошо за мен. Ако изобщо се сетиш. Нахраних конете. Нека си починат. Търся Атос. Намери го. Казвам се Д'Артанян от Лорияк, Гаскония. Ще се бием. Един от нас ще умре. Това се казва ефектно влизане. Може ли да знам защо? Ти уби баща ми. Грешиш, не съм този, когато търсиш. Убиец! Ще отречеш ли, че преди 2 дни хладнокръвно застреля Александър Д'Артанян? Обикновено помня кого съм убил, това име ми е непознато. Значи си е лъжец. Забележително, той издържа на Атос. Глупости. Атос не иска да го нарани. Стига толкова! Това можеше да е твоето гърло. Не ме принуждавай да те убия по погрешка. Не съм убил баща ти и не искам да убия и теб. Атос? А това можеше да бъде твоят гръб. Бий се или умри на колене. Все ми е едно. Не? Той каза, че стига. Много добре.
ще се бие и с двама ви. Аз трима ни. За Бога, прибери шпагата. Ще трябва да ме убиете. Ти си бил голям досадник. Престанете да се биете! Веднага! Честно ли е трима срещу един? Нямаше да го убием. Така ли? Другия път предупреждавай. Госпожо Бонасион, какво правите тук? Тръгнах след него, за да му попреча да извърши някоя глупост. Нямам нужда от жени да ме пазят. Нито дума повече. Ако мъжете мислеха, вместо да се бият, повече хора на място щяха да са живи. За него не знам, но тя е жена на място. Какво става? Няма значение. Намерихте ли Корней? Не е стигнал до манастира. Дайте ни 20 души да претърсим пътя до Шартрюс. А то съжалявам. Дошли са да те арестуват. Трябва незабавно да се явиш пред краля. Обвинен си в грабеж и убийство. Обещах, че няма да се противиш. Не съм този, когото търсите. Защо преди смъртта си баща ми каза твоето име? Не знам. Този човек е обвинен в грабеж, нападение и убийство. Капитан Дютревил се прави, че не забелязва как хората му вилнеят по улиците. Обвиненията са фалшиви. Имам свидетели. Ти! Кажи на краля какво стана. Аз имам хан, москетар на име Атос, и неговите хора ме ограбиха и убиха двама от гостите ми, Мишел Фурние и един гасконец на име Александър Д'Артанян. Никога през живота си не съм виждал този човек. Ти. Карах господина и господарката към къщи. Нападна ни един бандит. Каза, че се казва Атос. Той застреля и двамата. Това ли е нападателят? Да, може би. Беше със същата униформа. Това е подигравка с правосъдие. Няма нито дума истина в това. Тези хора грешат. Мускетарите не стоят над закона. Ваше Величество, кралят няма право на грешка. Правилно. Ще послужи за назидание. Закарайте този Атос в шатле. По изгрев ще бъде екзекутиран. Ваше Величество, може ли една дума насаме? Въпросът е приключен, Дютревил. Става дума за Корней. Какво има? Изчезнал е. Заедно с вашите писма. Кардиналът не бива да научи за тези писма. Разбирате ли? Той не бива да знае. Много ме разочаровахте, Тревил. Ако искаш да помогнеш на Атос, намери Корней. Жак Мишел Бонасион на вашите услуги, търговец на фини плутове и благородник. Може би сте чували за мен?
За съжаление, не. Къде ви раниха така? Това няма значение. Не отмъстих за баща си. Дойдох да погубя неговия убиец, но се появиха много въпроси. Трябва да узная истината. Добре, защото няма време за почивка. Не сме дошли да се бием. Би ли могъл да познаеш някой от москитарите, които ви нападнаха? Всички бяха с маски. Прострелях един от тях. Тялото му може да е още там. Поклонете, тръгваме. Сутринта искаше да ги убиеш, а сега сте приятели. Заложен е животът на Атос. Сутринта ще го екзекутират за престъпления, които не е извършил. Простете ни за нахлуването, господине. Не е москетар. Вижте дрехите му. Има 2 дупки от куршум. Аз стрелях само веднъж. Този куршум го е убил. А под тази дупка няма рана. Значи не е бил с тази униформа, когато са стреляли. Униформата е на друг. На Корней. Синко, изповядай се за последен път с открито сърце. Бог ще ти прости греховете. Имаше една жена. Аз я убих. Убил си я? Обичах я. Намери някоя бедна душа, която се нуждае от прошка, отче, не губи време с мен. Добро решение. А то се много уважаван от другарите си москитар. Неговият позор и екзекуцията ще нанесат смъртен удар на самочувствието им. Но защо точно той? Имам си причини. Не обичам тайните. Помоли ме да опозоря москетарите. Направих го. Срещу добро заплащане. Други ще ми плащат. Направих го за теб. Това е достатъчно. Планът ни не включваше убийство на испанския предател Мендоса. Все още ми беше полезен.
Беше слаб любовник и голям досадник. Мендоса предаде страната си за шепа злато и място в леглото ми. По същия начин би предал и теб. Знаеше прекалено много. Наел си ме да върша работа. Безценната стока на Мендоса с кралския печат. Защо тези писма са толкова важни за теб? Кралят започна да мисли, че може да управлява без мен. Липсата на писмата ще го разколебае. И още нещо. Разбери на кого е този пистолет. Върни ми го, когато научиш името. Ще те възнаградя добре. Приятно ли ти беше да убиеш Мендоса? Изпита ли удоволствие? Чудесно място за засада. Добро прикритие, хубава видимост. Корней не би заподозрял. Корней. Избили са ги като животни, а после са им взели униформите. Д'Артанян, същите хора са убили и твоя баща. Ако търсиш справедливост, помогни ни да ги намерим и да изчистим името на Атос. Корней носеше ли испанско злато? В Париж може цяла година да не видиш испански дублона сега. За една седмица два. Откъде взе другия? Спечелих го. На карти от един червен гвардеец. След толкова инциденти и провокации, войната с Испания е неизбежна. Не е време за война. Напротив, не бива Испания да доминира в Европа, това е отредено на Франция. Кралицата е испанка. Известно ми е. Няма друга жена с толкова много претенции. Написах няколко писма до зет си, испанския крал, във връзка с нашата външна политика. Какво пише в тези писма? Обсъждам условията за мирен договор. Франция трябва да устои на испанската агресия. Ясно изразих позицията си. Лошото е, че писмата изчезнаха. Ако попаднат в ръцете на враговете ни, ще стане неудобно. По-точно, ще бъде фатално, Ваше Величество. Такива писма биха показали Франция слаба и разединена. Няма друг извод, щом кралят позволява на първия си министър публично да преследва една политика, а тайно друга. Ясно е. Незабавно трябва да се оттегля от обществения живот. Ще ти дам каквото поискаш, Ерман. Само ме измъкни от тази каша. Не биваше да правя нищо без да се посъветвам с теб.
Как бяха изпратени писмата? Дютревил го уреди. После неговите москитари объркаха нещата. Кажи ми какво да направя. Ще разпусна гвардията на москитарите, ако това ще те направи щастлив. Може би по-нататък. Моля те, не ме изоставяй. Не обичам да става така. Обичам тази тълпа, шумотевицата. Не искам неприятности. Човек би си помислил, че не ме харесваш. Търся Дюжон, червен гвардеец. Не съм го виждал. Казаха ми, че е тук. Излъгали са те. Време е да си платиш сметката за Корней. Сигурно ще каже, не разбирам за какво говориш. И ще се наложи да го убием. Тогава изведнъж ще си спомни, че го е убил. Да не чакаме. Да го убием сега. Или ще стане така, или ще признаеш веднага. Ние ще спестим време, а ти болка. Страшна болка. Изпълнявах заповед. Той изпълнявал заповед. Тогава да го пуснем. Не мога да кажа, ще ме убият. Не дей така, не сме диваци. Застреляй го. Какво? Не, слушайте, моля ви. Знаеш ли, казват, че съм доста добър. Добър? Най-добрият е скромничи. Но мускетът не е най-надежното оръжие. От 100 ярда може изобщо да не улучи. От 50 пропускам рядко, но от 10 само трябва да избера в кой жизнено важен орган да се прицеля. Не дей. Слушай. Сърцето. Много бързо. Може би черния дроб. Или в стомаха. Смъртта е неизбежна, но ще кървиш часове наред. Не дейте. Това е убийство. На никого няма да кажем. О! Забравил съм да заредя. Този път капитан Годе, От гвардията на кардинала. той ни накара. Каза, че търси хора за специална мисия, неофициална засада да откраднем кралски писма, но полудя и изби всички. Не знаехме, че ще бъде убийство. От Корнелия взе. Бисагите му бяха пълни с испанско злато. Годе каза да си го разделим. Кой уби баща ми? Кой? Казвай! Годе беше... Направи го, за да очерния Атос. Аз не съм като него. Не съм убиец. Аз съм войник, като вас. Къде е сега Годе? Лагерува извън градските порти.
Охранява мястото много строго. Няма как да го изненадате, Млакуей. Може да се мине само по моста. Много са за открито нападение. Мога да очистя двама от тук. Докато презаредиш, другите ще избягат. Ще можем да хванем Годе жив и да си върнем униформите само с кражба. Трябва да им отклоним вниманието. Знам как може да стане. Какво искаш? Петдесет су и ще те кача в небесата. Ти да не си от онези религиозни откачалки. Това беше метафора. Няма значение. Можеш да правиш каквото поискаш. Твоя съм. Разбрали? Петсо. 5. Добре, 10 и край. Добре. Хей, после се вас! Извини ме. 10 су срамота. Длъжник съм ти. Правя го за Атос. Не дай да ме гледаш така. Скрий се там, за да не пострадаш. Ако стане нещо, стреляй. Ето го. Онзи там е Годе. Мисли се за недосегаем. Чакайте да ви дам сигнал. Успехът е в изненадата. Годе! Свърши се с изненадата. Какво искаш, момче? Ще ми платиш за убийството на баща ми.
Д'Артанян! Трябва ни жив. Смъртта в бой е прекалено голяма чест за теб. Предпочитам да те видя обесен. Д'Артанян! Откраднатите униформи. Всичките са тук. И с признанията на Дюжон имаме достатъчно доказателства. Аз го убих. Ти ми спаси живота. Закарай ме вкъщи. Мъжът ми ще се върне скоро. За стрелба! Стрелите по дяволите! Не стреляйте! На твое място не бих бързал толкова да умра. Свободен си. Подписано от краля. Свалете му веригите. Отворил съм ви доста работа. Имаше и по-прости начини. Къде отиваме? Изненада ли е? Надявам се. Какво е това? Изненадата за теб, любов моя. Господи! Ще ме убиеш ли? Ти си предателка и шпионка. Не мога да ти имам доверие. Нямаш ли милост? Само Бог има милост. Небожен лицемер! Ще гориш в ада. Имам още работа тук. Аз обичам Рамис. Ще го обичам до последния си дъх. Не! Не!
Обичам Арамис. Обичам Арамис. Обичам Арамис. Дошъл си в Париж да убиеш Атос, само спаси живота. Когато си пие, не ще осъзнае иронията. Какво му е всъщност? Мъка по жена. Имала любима, но е умряла. Друго не ни е казвал. По-добре да остане. Ще трябва някой да го прибере. Имаш ли къде да отседнеш? Да, имам. В прегръдките на госпожа Бонасио? Тя е омъжена. Наистина си от Гаскония, нали? Благодаря ти за верността, Дюжон. Да пием за твоята свобода. Формалностите се уреждат в момента. Не им казах, че вие сте дали заповедта на Годе. Всичко, което прави, е за доброто на Франция. Ще работя за вас. Да живее кралят. За краля. Имам среща с госпожица Безет. Тя замина за имението на кардинала в провинцията. Няма да се върне скоро. Остави това за вас. Адел! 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 Прости ми, отче, съгреших. Неведнъж. Лягах с различни мъже. Убих някой от тях. Правила съм ужасни, непростими неща. Но веднъж обичах един мъж. И той ме обичаше. Защо Бог ме изостави? Защо не чу молитвите ми? Можеш ли да ми кажеш? Ти си дете на дявола. Ти си отвратителна. Знам каква съм. Разбери, че не търся опрощение. Жадувам за отмъщение. Гледахте първи епизод от английския сериен филм «Мускетарите». Филмът е подготвен за излъчване от екип на продуцентско направление «Чужди програми» 2016 година. Преводач Майя Пачникова, редактор Нели Арнаудова, тон режисьор Елеонора Карагьозова, режисьор на дублажа Цветана Янакиева. Ролите озвучиха артистите Констанс Христина Ибришимова. Милейди Петя Баджиева. Атос Даниел Цочев. Порто